everybody crazy? Здравейте, аз съм Пунски и тук при мен е Зак. Да. Аз съм Паркур Мастър 2012. Я гледай, купчко по... Купчко по... Не мога даже не мога да кажа купчко по... Купче по купче, а така. Без да ми взимаш жателите в галош. Идеално начало на епизода. И това не знам кой епизод е. Ако ми пътнеш бял свят, няма видиш. Мисля, че е 15-ти епизод. И някои от вас си мислеха, че сме, понеже сме направили клип, къде даваме линк на мапа и мислеха, че сме свършили. Но всъщност не е така. Намигване. Изящи са. Няма да се отървете от нас. Къде ми меча е галош? Ама няма нищо в мен бе галош. Оп, нищо не сте видяли, не, няма от мен е там. То аз. Аз нямам. Той ме пече! Или ми кажеш къде падна? Ами или е паднал някъде, или... Да, паднал е. Ако меча го няма, и менша ма няма! Много късно го подари! Омагът, човек, аз... Меча е в мене! Много късно го подари! А ти то съм уби, нарочно, за пети път да телепортирам в последните 10 минути. Айде, влизай. И сега, какво ще правим? Кажу бе. Меч, бе. Кажу бе, ако спрем бе. Ще покажем нещо, което намерихме. Но първо да спим. И ще направим Max Speed Grinder. Да. То само ще... че за... За да си вземем мейк там. Мостър. Да, си трябва да читнем. И ни го направихме. Абе. Стани от леглото ми. Добре. Нема да клещ... Абе, ей! Читър! Ще те бъда тук за винаги. Та-ра-да! А, измъклях се магически! Добре, да отидем да покажем какво се намерил. Ама, искам да покажа един трик на публиката. Значи, Пепе! Намисли число от 1 до 10. Готово. Прибави 5. Чакай. Да. После още 3. Да. Извади на мисленото си, че се получаваш 8. Така е, да. Да им покажи ли танца на победата? Не. Спри, защото стана нахален с този танц. Да я покажем, какво сме открили. Чакай. Али, отиваме ли? Да. Ти я става го на твоята походка, бе! Ауу! Това мини растение ще же те преби, внимай! Тя малко губя, где са? Мали, не дей. Не дей, че почвам страх от тебе, стига, бе! Аз съм чак много, глед! Аз мога събаря водата! Как се събаря вода? Айде, човек, да отивам! Ама не се джумпа така, бе! Е, така с джумпа. О, аз 360 за врата, не е така спра. Иж. Опа, грешен път. Ще найфам. Но, бак ставниш, нали? Да, бе. О, мага, аз кой ще се занимавам тук прескачвам? Викаш направо флавата и всички сме щастливи. Да, да гледа аз как ще дам, бе. Ба я, ти докато ти заобикаляш, там аз са мина. There you are. Да, си Зак, чао Зак. Аз покажа не стаята, която аз открих. Да. Аз се открих. Ти снимаш ли? Да. Аз се открих. Ето, това е стаята, която аз открих. Не е много време, но най-накрая успях. Аз го открих, бе. Виж кой има съкрошницата. Ууу, злато, сандстон, стъкло, лапис, узоли блокове, слайм блокове. Ей, си за златото. Ей, ти взе най хубаво. Скъпо ценните. Слайм блокове си за мен да те яд. Всичко и гостон. Стъклото е за мен. Какво казваш?
Каквото? Взеха се. Soundstone! И ето спонер за слаймове, но не се активира, защото сме написвал. Не! Лок! Купчето е за мен. Имам голтингът. 9. Чай да вземем айрона, защото сме на превършване. Аз имам голтингът 45 кефлиса. Твърде малко за моите стандарти. Аз имам 9. Много фейтка! Формата в честа беше на сълзичка на газ. Да, което е... Яко, яко. Фешън. Фешън, както и обичам да. И в последния епизод ще ходим в фенда и ще убием изручето. Да, малко трудно. А но с лъкове всичко е възможно. Да убий тебе. Абе, нахалник, я тръгвай. Няма. Тръгвай, имам пръчка. Уууу, благословиш ма. Няма да откажа. Аз къде... нямам от тук. Къде са бъди спонера? Т.е. експито. Експи грайндър. Абе, спонер, експи грайндър също. Мисля. Продължавай да ми. Ей, там. Там, на ония остров. Да. Айди, бързо! Да скоча ли искаш? Може. Ни диня ще скоча. Не искам, не лай, лай обратно. Мърдя бе, ще там айфон бъде. Джумп! Ооо! Лека бос. Ти си заложник. Само, че мърдам. Пепи, имам подарък за тебе. Какъв ли е той? Ууу, ротик. Мириш и зле. Как си по-бърз винаги от мен бе? Кажи ми бе! Защото минавам по по-преки пътчета. През лавата, нали? Ей, у мен и през лавата, що живееш? Вау, мислех, че падна в лавата, човек. О! Дължи ли? Какво? Запалих се! Уху! Дай, лавата ми закрила целия път! Дайте гепи хора, зак някак да се върни. Да, бе, не е честно, аз как се върна за... Довиждане! То пътя ми е бил отгоре. Довиждане. Няма да ме не стигнеш, дори жив. Ти нямаше смисъл. Няма да стигнеш дори полумъртъв. А, какво скаеш? Драматични фрази от тук. Имам пръчка, бе! Бутнал, бе! Не съм та бутнал, ти са бутна в мене! Ти ма бутна в мене! Абе, нахалник, не се оправдавай с мене! Да! Абе, аз знам те тебе. Кой се пречкаш? Аз се пречкам, ти си той, който се буташе! Да! Абе, не ми се обясня тук, я! Да, подробности, айде! Как е да тръкна айфон? Айде взе бе едно айфон. Па-бам! Влезе! И това стъклото е ново и кабълстона е нов. Всичко да. Е производство да. Хермес. Уау. Идеално име. Трябва ни кабълстон. Сетиш. Или да, какво? Защо са ти? За да направим платформата, а не ни под земята можем. Добре. Какво ти трябва сега? Спонер? Да. Спонер, ето. Бам! Спонер. Не, не се направят операция. Спонер, пържола. Диня. А... Права операция на пациент, дай деня! Освежавам се! Уау! С пациента. Ти го пренебрегваш, нали? Пренебрегваш го. Да. И как ще стане той XP Grinder? Ако не е тайна? Тук е моя дупка, ще я запълним. Ти ли си е дълбал, бе? Не съм! Лад човек, водител, пепари! Не ме бута там, бе. Да паднеш. С нещо да помагам. Да. Как? Кабълстон, мора.
Еми и сега събираш тези чашки. Не трябва вода, нали? Трябва ни 5 на 5 купчета. Ай, даже по 5 на 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ау. А, 1, 2, 3, 4, 5. А, да, на дълбочината, как кажи? 1, 2, 3, 4. Да, с другата страна съм права. 1, 2, 3, 4, 5. И да сигурно за вас, както винаги е малко тъмно, но няма как да го правим. А, аз имам торче. Ела, служи тук вътре, че... Ау! Ау, ау, ау! Торч! Ей, зарзават! Така, добре ли е? Да. Млад ръководител. Абе, той кирка не струва, я гледай моята колко е помощ. Моята не е енчантната! Пък е почти да не свършва и. Моята е енчантната. Супер ефиченци 7. Не, какво? Weakness... Weakness 8. Weakness 10 ти да. Като... Да, чупа като дървена. Просто така се струва, че е диамантен на тебе ти лаги. От сервер. О, сега трябва да поправим. Е, копирвач, аз слагам купчета в този свят. Да, ти слагаш купчетата, които Чак Норис ги прави. Абе, я. Правим се от дивите кучета. Тоест ние. Малко е подходящо нас за къща, макар за екстрандър. Ако беше къща, аз ще се тръгна веднага. Виж къде излязох. Къде? Абе, ще колко висок трябва да? Колко стига? Ау, трошим кал с голи лопати. Вау. Нитка аз пък ям пържала с гола вилица. А. Нитка прямо лаборатория. Да, по земята. Зоби колена с камъни. Служи торч, господине. В ъгъл. И в другия ъгъл. И в другия ъгъл. Как? И в другия ъгъл. Абе, и в другия ъгъл. Толу! Няма всякъде. Ами тука, сега, какво се ми кажеш? А, вече няма оплакване. Той го мах. А, служи по средата, бе, абе. Какво си кажеш? Оооо! Аз слага... сега? Сега следва по-сложната част. Какво е тя? Колко надолу? Или? What the fuck? Това струва може да не е толкова дълбок, човек. То не е... няма значение колко е дълбок. Е, какво трябва да се направи сега? Ще видиш. Е, аз трябва да ти помагам, казвай. Сега ще кажем, само да... Служи торч! Не мога работя тъмно! Аби ти си той с торчовете, бе, тъмния. Уу, интелигентно! Сега... Бум, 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 бум. Бум, бум, и падаш надолу. Тук следва малко професионалистката част. Да, да чупиш кукшта. Не. Ами... Е, ще отида в другия остров, макар ще го преживея. Какво правиш ти, бе? Що за спомни? Ни отнема малко място. Значи, брой. 1, 2, 3, 4, 5. И колко трябва? 6, 7, 8 и 1. Ей, толкова трябва да е. Ти... Малко подяваш, не мислиш? Не. Абе, как бе, ти винаги си бил луд, бе. Абе, бе, всяко скаш. За така. О, винаги съм мечтал за този момент. Абе, Катенштайн. Аз съм Пепштайн, бе. Не се замесвай. Да, си... Си... Литълштайн. Ей, не се замесвай с Литълштайн. Уау. Не се замесвай, бе. Казвам ти го своя, накрая забележи. Трябва ни фешъл стайчка. Е, нахалник. Те ли срама, бе? Не. Така хубаво не слагаш купчетата, че направо. Извинете, ако е грозно, ама...
По-хубаво да експиграем да отколкото нещо такова. Все пак не мога да направим диаманти. Можем няколко купща. Само. Свърши ми кобърство. Абе ти почупиш на безсрам. Не стана ли твърде много? Не, сега трябва да ни едно, две, три. Трябва ни 5 кофе с вода. Отивай ли толкова? Тъжното на мен са пара. Отивай ли толкова? Се замесва с пепища, но ще наби. Към се начало дай 2 кофе, ще се направим източник. А то що са ти 5 кофе тогава? Що викаш като за начало? То направо като за накрая. Буква Литълштайн. Ти се замесва, ле. Ей. С Литълштайн. С Литълштайн. Ти си... Далителът Штайн. Не, аз съм Ейвил Штайн. И ще го казваш Ейвил. Ивил се казва. Той си... един workbench. Не искаш ли малко много? Малко много заближи, използвам малко и много. Ей, къв съм гений, ей! Антоними! Ей, наше знае български. Сигурно съм. Аз сякаш не го знам. Да, аз наистина не го знам. Литълштайн! Литълштайн не знае български. Гледаш ли тоя джъмп? Гледай се, зак. Ама ми трябва вода. Трябва, тук ще сложим табелка Литълштайн, солап. Отивам завтра. А това откъде да взема? Омага, имаме източник в къщата. Омага! Омага! Къде? Абе, какво се качваш, бе? Тук има! Къде? Има, слез долу! Аз къде знам твоя типичен остров, къде имат вода? Абе, Литълштайн. Кой искаш, бе? Пой, аз да я знам, че... Да, вода не видима ли, бе? Да! Пой, сякаш държа... Куче! С куче! Куче! Бри, бе. Махай се, куче! Ни тъж тяна тук. Не струваш. Къде ще? Не си ли workbench? Не. Отяваме от чека едно дърво. Офе, тук има workbench, бе. Ей, има workbench. Къде? Не, няма workbench. Няма workbench. Да, Литълштайн. И какво трябва крафниш? Кажи ми, какво трябва крафниш? Като за начало също кажа. Ту праз да е фешън, да не се объркаш нещо. О, мале, стопи! Как го направи? О, ти най-ната рецепта от 1.1.83. Знай даже и версията. Какво да кажа, Зак? Радвам се да те познавам. Та куфата! Литълштайн! Абе, къв пак куфа, какви 5 лева, бе? Оу, безкрайно, бе. И къде са? А, да. Там в края, нали? Сигурен си, четка? Да, и то точно на края няма такова. Я дай аз да слага малко, моля, че са. Абе, не бе, трябваше и двете. Айя! Последната за мен. Ще стигна. Пречиш ми. О, Йезу. Гледай тази красота. Калфон. Литълштайн, не ме предавай. Давай, Зак, не те ще. Спря моето купче. Виж, не тъй ли срамиш, кога... Ей, купчето. Трябва пусни зомбита, или знаеш? Ще се върнем след 5 минути. И така направихме спонера до някъде. Знам, че вие малко тъмно, Зак, поне служи един торче така. И да, сега както виждате, там е спонера. Зак... Чакай, имам по-добра идея. Да, what the fuck. Същата работа е с тако и без тако. Сема. Но виж спонера ти, каква работа върши.
ще спавне зомбите някоя година. Да, надявам се. Ако не спавнер е фалшив. Типа фалшив спавнер, то ме не е там с тип. Ти го сблъскаш с мен. Нали? Чакай. Опа. Чакай. Е, читър, митър, мазна митър. И как го закри мазна? Стана се потом. Става, бе, ти мислиш, че не аз става. Я. Глеся, магия. Какво спамиш? Какво спам? А? Защо? Какво правиш сега? Кажи, какво правиш сега? Ами, да има повече тъмнина. С дърт. Ако това ли се е спонера за сега? Да. Ти го обиколи от всякъде. То пак си има отдолу. Еми, нали точно той? Та-да! Дума? Не, си има. Е така да е по-фешен торч. Добре, и това ли се е за този епизод? Всъщност да. Добре, че ето само се проверем и в къщата и загаси за единията и сме готови за епизода. Какво? Внимавай. Що ти мокър? Ще ли Зак? Айди. Какво? Ела в къщата. Свърши епизода? Йеп. Чувам зомбита, не е добра идея. Дестюеле, ааа, аз бил. О, скелет на влак. Бягай за живот. Ау. Ааа, сега. Ей, влезе. Чакай. Бум. Дау. Той бомбук убери най-после. Ела да заспим да свършим епизод. Чакай, убери динята. Остей моята скъпцена дина, бе. Посел съм със здраве и слонина. Магадалинчкай. А, има... Тъпиш... неща. Добре, дай тук слушаме епизода. Адиос. Чакай, имам подарък. Уу, не го искам. Пиша. Не чакам. Абе, я, подарък, де цял един удар пада. Добре, хора, ми реши, че гледах този епизод на Древно Червавел и до... Адиос. Здрасти, дружина.